Смених си прическата, ама мисля да сменям и посоката. В живота има няколко момента, които те карат да се замислиш. Правя ли правилното нещо, заслужава ли се да инвестирам толкова много в това взаимоотношение, какво ще ям днес. Изобщо сме изправени пред ежедневни дилеми. Наскоро се замислих какво изобщо искам да правя с живота си. Искам ли да карам най-скъпата кола, искам ли да имам имоти в няколко града, искам ли да осигуря децата си до 9-то коляно или просто искам да следвам мечтите си. Разсъждавайки върху това, стигнах до един извод. Сменям посоката. Започнах този канал с идеята да помагам на хората как да снимат по-добре и да бъдат по-добри фотографи или видеографи. Вместо да ви мъкна на някъде, на където си мисля, че вие искате да ходите, примерно кариера на по-добър фотограф, реших да бутам себе си на там, на където си мисля, че всеки един човек иска да ходи, да бъде по-добра версия на себе си. Спокойно в канала ми ще продължа да говоря за снимане, обработка, все пак това ми е страстта. Но си мислех да започна едно друго приключение в моя живот, а пък и защо да не ви замъкна с мен нататък. Ако си мислите, че ще ставам някакъв уелнес гуру или пък коуч, който ще ви бута към личностно развитие, сте много далеч от истината. Лично аз искам да променя много неща в себе си, защото смятам, че съм доста далеч от перфектния човек. Искам да се откажа от някои неща и да постигна други. Абе, ако трябва да го кажа без да увъртам, ще си говорим за снимане, продуктивност и промяна. Смятам, че всеки има нужда от положителна промяна. Лично аз намерих себе си в едно положение, в което или се променям, или страдам. И това ме наведе на мисълта, че може да има и други хора, които споделят същата участ. Стигайки до такъв период в живота ми и преодолявайки някои неща, осъзнах, че искам да говоря и да разказвам такъв тип истории. Нека да ги наречем като експерименти. Как съм постигнал нещо, отказал съм се от нещо и най-вече какво ми е коствало, за да достигна до там. Скоро започнах с първия си проект, ако изобщо може да се нарече проект, който ми се струва доста амбициозен, познавайки себе си. Клипове, които може да очаквате скоро, е 30 дни без нещо, 30 дни правейки нещо, 100 дни правейки нещо и изобщо ми се иска да видя как определени неща действат на човешкото тяло. Ще ме изградят ли повече като човек или ще ми навредят? Ще бъда изцяло прозрачен с вас и няма да крия абсолютно нищо. Наскоро видях един клип, в който участваше Еди Мърфи и той каза много интересно нещо. Един обикновен мъжки живот е около 75 години, което звучи доста, но ако се замислиш, това са само 75 лета, 75 есени, 75 зими и 75 пролети. Когато чух това и погледнах живота си под този ъгъл, осъзнах, че може би някъде около половината са минали и не остават още супер много. Та, какво искам да направя с тези 75 лета, зими и така нататък, си е изцяло зависещо от мене. Така че ще си говорим за неща, които мисля, че засягат абсолютно всеки и биха помогнали на абсолютно всеки. Със сигурност продължаваме да си говорим за фото, видео, обработка, заснемане и така нататък. Просто знам, че има теми, които много ми се иска да говоря на тях и да се подготвя върху тях. С всяко видео, което се подготвям, се уча на доста неща. Затова ми се иска да вкарам и други теми, а не просто тези, които сме си говорили до момента. Това видео е кратко, беше един по-real talk, даже нямах супер много записки и надявам се да се виждаме още повече.